вече тихи океан. Много дълго Робинзон скучал, за смях и хора закупнял. Направи справка и избра най-прелестния къс земя. Йо-хо-хо, той опитно има око и знае старият моря. Най-тесен е слънчев бряг. И мистър Робинзон Крузо написа мъничко писмо. Бутилка пъхна гото с час с адрес България, Бургас. Там пишеше едно легло за мистър Робинзон Крузо. Ще бъда с модата в крак и ще летувам в слънчев бряг. Неземна красота.